Опитаха се да ми вземат микрофона и да спра да задавам неудобни въпроси. Те не успяха, аз ще продължа да правя това. Караколев, първо, че се познаваме и второ, си мисля, че надали е направил чак толкова нещо лошо, че да се стигат нещата до съдебен процес. Амбициозен е, предрича му добро бъдеще в обществения живот в страната. Николай, стискам ти палци. Успех! Новият месия, човекът, който премина през няколко партии, а вече дори има и своя, Радостин Василев ме съди за 100 000 лева. А причината, защото задавам неудобни въпроси. Сега той иска да оставя микрофона си, да спра да задавам тези неудобни въпроси. Аз ще го направя, ще оставя микрофона си на колегата, но това ще бъде само за да вляза в съда. Трибюн БГ. Заради неудобни въпроси Радостин Василев съди журналиста Николай Караколев. Ник Караколев, първо, че се познаваме и второ, си мисля, че надали е направил чак толкова нещо лошо, че да се стигат нещата до съдебен процес. Ми като журналист бих казал, че все по-намаляваща. Не знам колко доколко я има. В спортната журналистика се намира все още. При политическите, какъвто е Ники, не съм сигурен, но при него си мисля, че със сигурност има обективност и дори понякога да е малко по-язвителен, може би по-остър. Но пак казвам, надали идеята е да се съдим по съдилищата, репортери и политици и така нататък. Не се държа нагло, благодаря ви, не желая да разговарям с вас. Случайно разбрах, че Николай Караколев е подсъдим. Даже не знам за какво точно го съдят. Как се каже, Василев. Той е по-известен с един друг прякор. Не знам как така с лекота се допуска да се цензурира под една или друга форма да се цензурира свободата на словото, защото това е вид опит за цензура, нали така, в крайна сметка. Тоест, с едни такива похвати, юридически, не знам дали това може да се квалифицира като опит за сплашване на журналист или просто някакъв вид реакция, която цели най-вероятно да прекрати задаването на всякакви неудобни въпроси в бъдеще към конкретния политик. Аз така възприемам нещата. Мисля, че пак казвам, даже не знам за какво става на въпрос. Господин Василев, защо ви е страх нашия въпрос? Защо ни допуснаха събитието? Колеги да влизат. Кои колеги не? Колегата не е успял да влезе. Той не е колега. Кой не е колега? Вие. А иначе за Караколев, мисля, че е един много интересен журналист. Остър, който задава интересни въпроси, винаги така разчупен, провокативен. Аз много го харесвам, така като един нетипичен журналист, смел журналист, който има определени мъжки атрибути да задава неудобни въпроси на политическия ни елит. Така че такива хора като него са изключително полезни, трябва да се развиват, трябва да бъдат подкрепени и съответно не трябва да бъдат цензурирани по никакъв начин, за да си вършат работата и да осветляват политиката. Факта, че няма голяма медия зад гърба си, до някъде това ли го прави по-уязвим? Той самия е медия, развива се и амбициозен е, предрича му добро бъдеще в обществения живот в страната. Не ме е страх от нищо. От неудобни въпроси страх ли бе? Водя дело срещу вас. Радостин Василев е заплашвал много журналисти, включително и мен. Даже миналата година си изхвърли пред Нова телевизия, че ще ме съди за 100 000 лева.
Нищо подобно не е направил, нито пък би ме спряло това да продължа да разкривам това, което е вършил като министър на спорта и като народен представител. Заплашвал и мнозина други медии, аз публикувах в ПИК документ как се оплаква от няколко сайта на тогавашния вътрешен министър Бойко Рашков. Николай Караколев изглежда с нещо много го е настъпил по болно място. Не желая. Защо да не притеснявам? Вижте, правите партия, отцепвате хора пак. Да разговарям с вас. Какво означава да си предател? Кажете какво означава да си не предател. Не знам, вие ще ми кажете. Вие знаете. Не желая. Предадохте ИТН. Предадохте какво сега? Аз съм била свидетелка в кулоарите на парламента как Николай преследва всички депутати. На всички задава въпроси. Въпроси, чиито отговори чакат вие, българите, чакат нашите съграждани, защото заслужават тези отговори. Николай Караколев много уязви Радостин Василев, когато разкри, че той е направил катастрофа, излязъл е от платното и е навлязал срещу положеното движение с мощен мерцедес и едва не е убил един 60 годишен човек. Знам, че това е много наранило и оплашило Радостин Василев, защото той години наред е крил за тази катастрофа. Може ли да ми купите нов автомобил? Купи ми го, защото ме удари, блъсна ми другата кола. Николай Караколев е от малцината, които не се стряскат, не се спират. Сигурна съм, че ще продължи да търси истината. И той ще бъде между тези, които ще докажат на българските политици, че може да използват цялата страшна държавна машина срещу журналистите, но ние няма да се предадем. Имат си удобни медии да ходят по техните студия, да ги къпят, гелосват, сушат и изпират. Ние не сме между тях. Николай, стискам ти палци. Успех! Опитаха се да ми вземат микрофона и да спра да задавам неудобни въпроси. Те не успяха, аз ще продължа да правя това.